Volkswagen Golf. Колата, която българския народ тачи най-много. Но това не е обикновен Golf. Това е R версията и в случая любимия автомобил на вагаджиите. Но преди да ви разкажа малко повече за двигателя, ще ви изпратя прежиката да чуете за интериора и екстериора. В екстериора има много повече подобрения спрямо базовия модел и колата изглежда по-агресивна. Отпред забелязваме по-големите въздуховоди, R-баджа и хромовата лента под емблемата. Джаните са 19 инча и са по-големи спрямо базовата версия. Огледалата са боядисани в черно, за да придадат по-остър вид, а тези прагове правят Голфа да изглежда много по-спортен. Ще започнем отгоре надолу. Забелязваме спойлера, който е много готин детайл, но освен за красота той помага много и в завоите. Слизаме надолу, където забелязваме R-баджа и задния дифузор, който също като спойлера не е само краси. А четирите ауспуха, за разлика от Mercedes, са истински и са брутален завършек. Отвътре е като нова, всичко е супер запазено и R-версията идва с кожни седалки и всички екстри, които може да си представите. Интериорът е изцяло изграден от кожа, като алуминиевите ленти и карбоновото фолио го подчертават отлично. Тази е фейслифтовата и идва с 9-инчов дисплей с Apple CarPlay и Android Auto. От него можем да изберем на какъв мод да караме, както и други функции. Седалките са електрически и много удобни, обхващат хубаво рамените, за да сте стабилни в завоите. Отзад, въпреки че R модела, Голфа запазва имиджът на семейен автомобил с достатъчно място за коленете и главата. Също така разполагаме с място за съхранение на лични вещи и двузонов климатроник. Багажникът е по-малък от базовия модел, с обем до 340 литра, което се дължи на задвижването 4x4. Имаме и мазенци, където се намира събвуфера и може да криете разни неща, които полицаите не искат да намират. А сега обратно към рошката. Колата въобще не се чувства като обикновения градски хетчбек. Това може би е най-игривият и пъргав Голф правен някога. Под капака имаме 2-литров турбиниран 4-цилиндров двигател с 300 коня и 400 Нм въртящ момент. Скоростната кутия е 7-степенно DSG, като в интерес на истината за мощността си колата е много икономична. Комбинирано ще ви харчи 7,5. От 0 до 100 прави за 4,5 секунди, но ще направим теста малко по-късно. Трябва да отбележим, че това може би е най-запазеният Golf R в България, като колата е само на 45 000 км и е много добре обслужвана и поддържана. Внос от Канада е, като след това минава през Германия и взема тюф. И сега е време за съществената част. От 0 до 100. Да ви кажа, 4,5 секунди са наистина. Голфчето е много леко и тежи малко под тон и половина, като това му позволява да бъде изключително стабилно в завоите. И усмивката от лицето просто не се сваля. По никакъв начин. Не мога. Удоволствието е огромно. Без проблем шасито може да издържи още 100 коня, тъй като в България обичаме да си ги чипосваме, особено голфчетата. Окачването е с адаптивни амортисьори, които се променят спрямо какъв мод сте. Имаме еко, комфорт, нормал, рейс и индивидуал. Като при рейс колата се стяга, става по-шумна и по-бърза в завоите. Благодаря ви, че гледахте ревюто на този прекрасен автомобил. При интерес, обявата е в описанието. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.